Хей хора, знаете, че аз по принцип не снимам в YouTube. Това мисля, че ми е второто видео. Днес ще ви покажа моят скроменчък бизнес от висулки. Това си го поръчах и така да снимам за всеки случай за манисти, ако нямам къде да ги слагам. Няма ви показвам този път манистите, защото съм и в моята приятелка. Ето тази кутия с стикери. И тези две огромни кутии с висулки в едната. Сега ще покажа какво има в кутиите. Така. Тук имам светещи мечета, макаронки в кутия, мандаринки, лапички, крохчета, ягодки, кученце и всякакви разни неща, които са ми по едно или по две. Суитчета, пуканки, две сушита, едно авокадо, една нутелка и така. Да затворя. Хора, забравих да кажа, че и тук има. Че съм обратно. Една тортичка и една ягодка имам. В другата кутия, която пак има стикери на Bubble Tea, на топка за дискотека и едно цвете. Имам панделки, хавайски цветя, маргаритки, винца, ореота, капибари, шейкчета и пак всякакви различни неща, като примерно 3 бананчета, 2 суичета, 2 водички, патеница, някакви лимонадки за лятото, има пате, има сладолет, има октопод и 2 бъбълтита. Еми хора, това беше моят супер скромен, супер скромен бизнес, но пък се заслужава поне. Хора, забравих да ви покажа и ето тук има ценоразпис с нещата. Еми хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Чао!